Добри и се грижете за животните. Сега продължаваме точно с грижа и любов към животните и птичия свят. Поглеждаме към една от атракциите на Варна през зимата. Лебедите се завърнаха в морския град и ще останат там до пролета. Какво трябва да знаем за грациозните птици и защо не бива да им се дава храна, ще ни каже сега Йордан Фотев. Йордане, здравей! Добро утро от плажа във Варна. Аз се намирам в района на Втора Буна. Тук, където зимуват десетки лебеди, виждате в момента грациозните птици. Те са много дружелюбни и са истинска атракция на зимна Варна. Мога да ви уверя, че морската столица е също толкова очарователна сега, колкото и през лятото. При мен е орнитологът Ивайло Иванов, с когото ще разговаряме в следващите минути за лебедите. Добро утро! Добро утро! Казахте ми, че броят им се увеличава постепенно и в момента са... Колко са в момента? 34 са в момента. Значи пристигат някъде в началото на ноември. Първоначално много малък брой птици. От една, после се покачват до 3-5. Така трайно се задържат между 20 и 30. В момента може да се каже, че са най-много. А откъде идват? Ами това е една 30 годишна мистерия, никой не знае откъде идват, тъй като не са редки и супер застрашени видове птици, никой до сега не е полагал някакви специални усилия да разбере. Предполага се, че птиците идват от северноевропейските държави, тъй като по поведението, спокойствието, което запазват през цялата зима и това, че търсят постоянно близост до хората, така може да се направят такива изводи, които нали, не почиват на експертност, не на някакви доказателства. Всъщност, в по-далечното минало тук е нямало лебеди. Преди 30-тина година се появяват. Очевидно им харесва зимна Варна и решават да останат, да идват тук всяка година. Да, интересното е, че преди повече от 30 години лебедите не са идвали. Така, аз си спомням, бях доста малко дете, когато първите години започнаха да идват се на това място. И числеността им нали, никога не е била в някакви рекордни, така, примерно над 100 птици. Не е достигала, поне на мен не ми е известно. Или ако е било, е било за твърде кратко време и не е установено. Винаги са в такава сравнително малка група и се придържат тук близо до така наречената топла вода, където освен вливането на една от реките, която пресича Варна, наречен, както варненци я наричат канал, така има и вливане на топла минерална вода. Температурата е по-висока и растителността в подводната растителност е по-буйна заради нали, миксирането на много различни типове вода. С какво се хранят? Растителноядни и са и се хранят и с ръкообразни, т.е. хранят се и с животинска храна, мекотели, такива дребни ръкообразни червечета. Така доста широк спектър имат на хранене, но със сигурност не се хранят с хляб, природа няма откъде да си го купят. И тук тенденциите, които не стихват толкова много години да нали, те даже разширяват менюто с царевични пръчици, солети и всякакви такива нали, тестени изделия, които са с високо съдържание на сол. Това със сигурност ним се отразява благоприятно, но така да се каже, за съжаление, нали, надали тази тенденция нали, ще спре, освен ако няма някакви механизми това да се направи за контрол, защото хората самосъзнание нали, не проявяват по друг начин. Добре, благодаря ви за този разговор. Това е за сега от тук. Разбрахте, лебедите са изключително дружелюбни, хората им се радват, но не трябва да ги хранят с хляб, солети, царевишни пръчки, тъй като това най-вероятно не е много добре за птиците. Отново към студиото. Йордане, благодаря ти. Красива гледка. Нека хората обаче им се наслаждават по-отдалеч и да не правят тези неща, за които вие вече споменахте. Сега пък ние